Здравейте! Аз съм Владислав Цанев, на 12 съм и мисля да почна YouTube канал. За да не го изпуснете, може да се абонирате. Хайде, чао! Здрасти! Няма какво друго да ви казвам, така че мисля да започваме. Чакай! Да ви кажа, че ще играем Майнкрафт. И се надявам да ви хареса видеото. Така че да започваме. Ще си създам нов свят, ще играем на Survivor. Така че пишем името. Мисля да го кръстя... Фафа. Ще се казва Фафа. И създаваме. Вие, ако искате, може да се абонирате. Ако искате. Това за мен ще ми помогне много, ако се абонирате. Да. Абонирайте се. Не, ако искате. И почвам да разглеждам. Първо виждам овце. 3 овце. Ще отида да взема малко камък. Не, малко камък. Охо, колко храна има тука. Така, почвам веднага с... Ще изсека малко дърво. Защото не искам да ми избягат овцете и после ще се върна да ги отрепа всички. Вземаме дърво. Просто ще го взема цялото самата овце ми дадат. Че съм много плохо. Отдавна съм играла Майнкрафт, така че някакви неща съм забравила. Сега си правим плъчки. Хоп. Така. Правя си само една кирка, ще си направя. Обичам да ги цепя. След малко ще се върна, като убия всичко овце. Да, сега ще взема малко дърво. Да, ще взема малко дърво. Чао. Чакай. Кирка си правя. Снимам дърво, бе. Смика пръчки. И пръчки. Така, сега справя всичко в камък. Една каменна. Също каменна. 2 меча.
Ще направя още една кия красива. Така. Сега да си подредя малко инвентара. Така, скоро това тук, това... Не знам, защо ме винаги си разпределям нещата по такова. Така. Взимам си това и почвам да купая. Даже вече ще направя легло, защото ме е много страх. Разбира се, че нямам. Бягай, каш! Але ужас. Фух. Така е по-добре. Сега. Като вече взех дърво, мисля да отида някъде да видя какво друго има, защото може тук да се установя, но... Охо, има още на там. Добре, ще ходя там. Тук е много яко, бе. Знаете ли какво? Тук е много готино. Много ме кефи. Виждам, че има кавички таки с неща. Това мисля. Цялото дърво, което направих, което таковах, да го направя на цялото дърво, което взех, мисля да го направя на ограда и да оградя тези животни, защото така възможност не може да се спусне. Супер заваля. Така, ще взема така малко да имам и от двете. И направя малко плъчки. Как се правеше? Така. И по средата плъчките. Да, така. Добре, надявам се, че може да стане така. Че не е проблем. Изчакай сега малко. След малко се връщам. Да, върнах се. И да продължим. Сега. И аз нямам пшеница. Тогава някакво да правя тук. Не, ще си направя къщичка. Защо направя тук много? Ще си направя къщичка, виж. Имам още материали. Ще си направя една къщичка. Защото не може да се живее без къщичка. Защото винаги си е нужна къщичка. Така, сега. След малко се връщам. Цик. A few moments later. Почти е готова къщата. Малко ми трябват
някои неща, за да направя хубава. Но това ще го направя някой друг път. Сега аз ще трябва да отида на поход да си взема малко кол, защото няма. Така че тръгвам напред с бясна сила. Така. Напред. Малък равин. Дали тук ще има кол хубав? Не е за това, тръгвам на там. Маля, ако падна, ще се гъмна. Къде? Има гадна пещера. Къде има кол? Сега съм стъмна обратната посока. Ой! Ай! Къш. Ужас. Много маза, всякакви животни, скелети. Там другите гадноти. Тук не виждам кол. Така че ще тръгна на там. Аха, кол. Интересно, странна дупка. А поне има кол. Чакайте за малко. Така, пак се връщам. Защото трябваше да сложа кабел на това, защото няма батерия. На компютъра де. Трябва да се науча да говоря. Защото не мога. Ой! Щях да падна. Ще да си не взема този целия кол, защото винаги е нужен кол. Въглища. Въглища, да. Стъмни се, това не е добре. Но ще взема този кол. Така. Сега... Сходим към къщата на Лего. Не, няма. Имам по принцип... Чакай. Няма да... Това... Това там! О, няма да мога да стигна. Сега чакай. Първо. За малко да възем. Не малко, доста дълго. Дълго ми трябва. Сега отивам долу. Долу. Така. Слагам нагоре. Сега. Имам 3. Чакай. Тук взех малко. Взем всичко добре. Така. Да вземем един крафтинг тейп. Така. Оцелих. Хопа. Си засложим малко. Добре, така. Окей. Няма да стане така.
Но тук има кол. Още кол. Заспя. Сега. Вземам си леглото и вземам си крафтинг тейбъла. Вземам си точа. Нагоре. Офтен. Така. Нагоре. И отивам към вкъщи. Взех. Видях крипър там, тук има още един крипър. Не съм искала да дадем крипър. Какво ще направя това? Ще го убия. Не. Не, няма да го убия, няма да го убия, няма да... Следиме. Така. Така. Имам крипър. Миле, крипър. Его миле. Разбира се. Аз не мога да го убия, защото няма място. Той се извежи. Така. Взех кол. И влизам вкъщи. Надявам се да нещувате. Ама да е хубаво. Така. Тук съм. И сега слагам кол. И слагам... Това обаче не ми трябва в целия кол. 5. На 5. По-скоро 10. Смятам, че ще стана. Така. Същото. Дай 6. Там на 3. И след това тук слагам 15 на колко? На 7. Мога се. Не ли стане? Така. A few moments later. Видях Етес тука. Сега да ги убия ли? Ма един съзнаме. Ако ги убия, ще ми дойдат. Ще ми дойдат всеки ден. Ще трябва да ги убия. Те си заминаха. Добре, хора. Аз сега мисля да завърша видеото, защото стана доста дълго. Аз между епизода тук ще се опитам да подобря леко къщата, защото изглежда на нищо. Ще трябва да такова. Ще сложа прозорците, така ще ги наглася, яко ще стане. Така че до следващия път. Хайде, чао!